В Разград станахме свидетели на смело, мога да кажа, най-интересния матч от началото на сезона в българския футбол. А днес Лудогорец и Левски трябва да довършат започнатото. ЦСКА вече... От друга страна, три промени за Анте Шимунджа и Лудогорец спрямо загубата в Разград. Една удобна възможност за сините. Първи шанс за Уелтън. Уелтън 1-0 в полза на Левски. Само 3 минути след началото Левски изпраща всички свои фенове в екстаз. А новата бразилска перла на Станимир Стоилов се оказва и този, който вдига още една много значима стъпка към финала за Купата на България. И само забележете откъде започна всичко. Изгубената топка в средата на терена. Майсторския пас за Уелтън и често казано после бързината пред добрия план на Уелтън как да преодолее Игор Пластун. Дадоха резултат. Уелтън извежда Левски напред в резултата и днес на реванша на стадион Георгия Спарухов. А в общия резултат Левски вече води на Лудогорец с 4-2. Е, зарече се Станимир Стоилов, че днес... Филип Кръстев успява да намери... И сега обаче флага е вдигнат отново. Сигнал за засада. Може би наистина са съвсем малко, но в момента напаса от Бърнар Текпет. Към Бърнар Текпет. Ей. Сундърк. Миланов. Перфектни действия на Георги Миланов, който вече е в наказателното поле. Успява да намери Билал Бари. Бари обаче не се ориентира. Изглежда като отбора с по-избистрения план. Левски изглежда като далеч по-агресивния от двата тима. Перфектен пас на Георги Миланов. Билал Бари просто не можеше и да се надява на по-добро подаване от това, което получи от Миланов. Ело вече. Затворен от Калви. Пас е за Филип Кръстев, който изключително елегантно преодолява Сантана. Справи се и с Клодо Салваш. Страхотен рейд на Филип Кръстев. Шанс за Левски и намеса на Симон Слуга. Е, това беше по шанс, след който ако всъщност тази атака беше завършила с гол. Сантана. И тук подаването намира Текпете. Движение на Текпете и удар към вратата. Най-дейни е определено най-опасен футболист на Орлите от началото на този матч. Е Бърнар Текпете, но и това изпълнение на пилото прелита далеч от вратата на Пламен Андреев. Без нарушение на Кордоба, поне такава е преценката на Драгомир Драганов. Уелтън отново се понася напред. Трима от Левски в атака. Уелтън. Подаването е за Георги Миланов. Той праща топката към Билал Бари. Не успява обаче да го намери. Така, още една възможност. Още един шанс за Левски. Остава в историята. Аванса на сините в днешния реванш все още е само един гол. Питат Билал Бари. Марокканеца няма да се откаже, продължава да притеснява Оливия Вердон. Бранител обаче не трепна. Текпете, хитро подаване на Текпете и този път засада на Десподов няма. Шанс за Лудогорец и перфектен Пламен Андреев. На един вратар, които изпратиха всъщност ЦСКА на финала за купата на страната. А ето го и първия случай, в който Пламен Андреев беше призован в действие. Очи в очи срещу Кирил Десподов. Андреев майсторски отразява този удар. Е, това определено не е полу, господа. Екшена продължава. Старт на второто полувреме. Левски Лудогорец. След едно полувреме в реванша. 1-0 за сините след ранния гол на Уелтън. Намеса на Пламен Андреев. Ранен натиск сега пък на старта на втората част от разградчани. Ще е майстор на такива ситуации. И сега очакванията са към него. Удар на Кирил Десподов. Тези изпълнения, които за статистиката ще влязат в графата на неуспешните.
Беше ли оцелил обаче вратата тук Десподов? При тази сила Пламен Андреев щеше да е безпомощ. Яхме нещо, което, често казано, повечето футболни специалисти в България се обединиха, че за първи път виждат. Толкова песен Станимир Стоилов, който дори беше изгонен. Текпете е мощно изпълнение. 20 минути до края на редовното време. Левски Лудогорец 1-0. Общ резултат 4-2 за столичани. За синия страшен капитан. Делев стреля по край вратата. Отново. Изключително близо, подобно на Кирил Десподов. И спас Делев. Остава много близо. И първо, аз съм щастлив за привържениците на Левски, за тези, които бяха на стадиона, тези, които с нас играха матча заедно и тези, които гледаха матча по телевизията и изобщо за всички привърженици. Беше важно за нашия отбор да спечели този матч, за да се спре вече с така клишета или негативизъм, че като има много публика, Левски не може да играе пред публика. Левски се чувства два пъти по-горд, когато има своите привърженици. Вчера не сме мислили толкова за елиминацията или за това. Аз го гледах като израстването на нашия отбор, гледах го като битка срещу хегемона българския футбол. След като се успял в два матча да спечелиш, това е много добър показател. Естествено, матча имаше различни нюанси. Трябваше още първото поране да решим с втори гол нещата или с трети имахме положението. При второто поране отгоре взеха инициативата, но вече бяхме до там, че Левски трябваше просто да отиде до финала. Трябва да ви кажа, че те заслужаваха да отидат на финала. Показаха повече енергия в двата матча. Това беше основната причина. Просто заслужиха да бъдат на финала. Пожелавам им успех. Нормално, когато вкараш първия, винаги имаш преимущество и те, след като реализираха, бяха много добри, контролираха матча. Не ни позволиха да вкараме попадение. Имахме малко шансове, една от две само добри положения, но не бяхме на това ниво, на което трябваше. Не усетих страх, но ни липсваше куража да играем, особено през първото полувреме. Трябваше да се адаптираме. Знаехме това, но не отговорихме по подобаващия начин. А това означава, че следващия път трябва да играем с повече кураж и да сме на първо ниво.